Онзи ден си преглеждах плейлистата от факти за държави, защото вече станаха над 30 и забелязах нещо странно. Няма африкански страни. Не искам да съм като всички и да пренебрегвам този континент, затова в днешният епизод реших да ви разкажа малко повече за може би най-противоречивата държава в Африка, а именно Сомалия. Отделете ми една секунда и ми напишете долу в коментарите за коя държава искате да научите още странни факти. Вие решавате изцяло. Страната, която се повтаря най-много, става на епизод. Абонамент за канала би бил силно оценен, пък и това ще ви носи по минимум 2 видеа всяка седмица. Може да използвате промокодовете за отстъпки в сайтовете Ozon.bg и Ardes, които както винаги са изписани тук и тук, или пък да си вземете някои от книгите ми. Разгледайте ги от линкчетата, оставени долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Охада, мадак сегар, диард, маутахай. Това изобщо не знам дали го казах правилно. Сомалия е най-източната държава в континентална Африка с територия от 640 000 квадратни километра и население от около 15 милиона души. Тя притежава още най-дългата брегова ивица в Африка – 3025 км. В миналото Сомалия е била италианска и британска колония, но през 1960-та обявяват независимост и се обединяват. Вместо нещата да се подобрят обаче, започват още по-големи проблеми и военни режими. Страната бива разкъсвана от политически кризи, борба за власт и множество войни, като всичко кулминира през 1991 година, когато територия, по-голяма от тази на България, се отделя и сформира нова държава с името Сомалиленд. Тя обаче не е призната от абсолютно никого и затова в днешното видео ще говорим общо за Сомалия. Нещата са наистина малко странни. Новата държава, Сомалиленд, се състои от кланове, някои от които могат да наброяват до над 50 000 души, имат си президент, дори и армия от 5000 човека. В международната общност обаче, тази нова държава се счита като територия от по-голямата Сомалия, въпреки че границите й се охраняват и като цяло е доста по-стабилна от останалата част. Има дори и трета територия, обявила независимост. Тя носи името Пунтланд, но пък на нея хептен никой не й обръща внимание. Там клановете все още се карат кой да вземе властта и просто са оставени да се оправят. Столицата на Сомалия е Могадишо и е един от градовете с най-малко зелени площи на планетата, както може да видите от сателитната снимка до мен. Населението там е 2,4 милиона души, но само 20% от улиците на града са асфалтирани, но в ужасно състояние. Всъщност пътищата в Сомалия се считат като най-лошите в Африка, а сигурно знаете, че африканските пътища пък са най-лошите в света. Разстоянието между столицата и един от известните градове с името Кисмайо е само 450 км, но се взима за най-малко ден и половина с автомобил. Столицата Могадишо е дом на 5 големи клана, които са в постоянна битка за влияние и власт, и убийствата, както и атентатите там са абсолютно ежедневие. Някои международни агенции дават шанс за оцеляване в Могадишо 50 на 50. Като изключим държавите, в които в момента тече военен конфликт, Сомалия е поставена на първо място като най-опасната държава на планетата. Външното министерство на България съветва изобщо да не се пътува до там. Сомалия е на второ място по бедност в света, след Бурунди, по БВП на глава от населението. То е $118 по данни на ООН. Само за сравнение, България, която не е цъфнала и вързала, цифрата е $10,000. Над 70% от населението на Сомалия живее с по-малко от $2 на ден. Има обаче един феномен. Повече от половината население са самоосигуряващи се лица, т.е. фермери, овчари, собственици на малки бизнеси и други. На трудов договор са едва 30%, а другите са безработни.
Държавата е абсолютно безсилна срещу групировките и терористите, които управляват определени райони. Атентатите с убити там са си ежедневие, но рядко стигат до западните медии и не се отразяват. През 1994 година Сомалия става първата и единствена държава, от която Обединените нации просто вдигат ръце и напускат. След много дадени жертви, те просто се изнасят от държавата и ги оставят да се оправят сами. Със сигурност сте срещали фразата "гладът в Сомалия". Но знаехте ли, че гладът изобщо не е един? След гражданската война от 1991 в държавата настъпва абсолютен хаос и населението гладува. Така през 1992 350 000 човека умират от недохранване. Снимките от този глад толкова много въздействат на тогавашния президент на щатите Буш старши, че той веднага организира самолети и пускат храна с парашути над по-големите населени места в Сомалия. Нещастията за тази държава обаче продължават. През 2011 година настава нов мащабен глад заради невиждана 3-годишна суша. Нови 250 000 души, сред които половината деца умират от глад. Хора, това е 2011 година. Повечето снимки, на които виждате африканчета с изпити от глад лица, са именно от Сомалия. Тази година, 2022, също е доста суха и международната общност се притеснява, че гладът може да убие нови стотици хиляди. Според данни от 2021 година, около 3 милиона души в Сомалия изобщо не знаят кога ще е следващото им хранене. Хуманитарната криза там продължава с пълна сила и изобщо не се знае дали някога ще приключи. Ето ви един абсолютен парадокс. Въпреки огромните проблеми с недохранването, Сомалия води класациите по раждаемост не само в Африка, но и в целия свят. Там една жена ражда средно по 6 деца през живота си. Сомалия обаче води и по един друг много лош показател. Смъртност при бебетата. 107 на 1000 бебчета умират. За България, например, тази цифра е 18 на 1000, а за Сингапур, които са водещи от другата страна на класацията, е 2 на 1000. Средно между 400 и 900 хиляди души бягат всяка година от Сомалия. Затова вместо населението да расте с тази раждаемост, то стремоглаво намаля. Населението всъщност в по-голямата си част са сунити. Те си имат и собствен език, известен като сомалийски, но там се говори суахили, арабски, както и италиански. Средната продължителност на живота там е изключително ниска. Около 50 години, докато в държави като Швейцария, например, тази цифра е 83 години. Повечето хора в тази африканска държава умират от инфекции, както и от липса на правилна лекарска грижа. Около 75% от всички граждани са под 30 годишна възраст. И за това статистиката казва, че Сомалия е с изключително младо население. Проблемът е, че в съчетание с изключително ниската продължителност на живота, тази статистика е изкривена. Едва 6% от населението на цяла Сомалия има достъп до лекарски преглед, а едва 9% от жените са израждани от лекари. Останалите си раждат в домашни условия. Така, стигнахме до средата и се надявам всичко от тук да ви е било интересно. Ако е така, оставете по един палец нагоре или пък ударете едно рамо чрез бутона Thanks, който се намира под видеото. Хайде обаче да продължаваме с още по-брутални кадри за една от най-бедните държави в света. Друг супер шокиращ факт за Сомалия е, че едва 35% от населението могат да четат и пишат. Факторите за това са много, но един от най-големите е, че просто нямат достатъчно училища. Туризъм в Сомалия реално няма. Наскоро дори четах един куриоз. През 2010 година, забележете, канадец с името Марк Браун пристига в Сомалия и е обявен за първия турист от 1991 година насам.
Властите обаче директно го арестуват, защото просто не могат да повярват, че някой иска да посети държавата им. Че дори го обвиняват в шпионаж. Сомалийските пирати. Всички сме чували за тях. Те започнаха да набират сила през 2000-та година, като през 2011 ядосаха целия свят с над 250 пленени кораба и задържани над 1000 заложника. Тогава изнервиха и американците и специалните им части малко ги поокастриха. Няма да казвам как. Ако искате да разберете как точно действат сомалийските пирати, може да гледате филмът Капитан Филипс, който е вдъхновен от реални събития с отвличането на Майерск, Алабама. Главно, както сигурно се сещате, искат откупи. И като цяло до момента са стрували на света около 7 милиарда долара. Камилата е жизнено важна за сомалийците. Тя е транспорт, дава мляко, превръща се в деликатес за хората и накрая от костите й се правят най-различни аксесуари. Общо взето целият жизнен цикъл на това животно се експлоатира на макс. Всъщност, да имаш камила в Сомалия е символ на така по-висок статус. Все едно да караш БМВ тук. Така го приемат. Там, между другото, едва 6 на всеки 1000 души могат да си позволят някакво моторно превозно средство. Погледнете за секунда тези зелени пейзажи до мен. Знам, че ще ви е трудно да повярвате, но те са от Сомалия. Те също си имат красиви планини и водопади, но тъй като туризмът е реално сведен до нула, не сме чували за тях. Едно от местата, на които малкото туристи ходят, са пещерите с рисунки Лас Гил. Те са датирани на около 20 000 години и за първи път там е изобразен конник. Семейните отношения в Сомалия са малко странни. Когато мъжът се прибере от работа, жената задължително трябва да му сервира ядене. Чак след като той се налапа обилно, жената и децата сядат да ядат каквото е останало от него. В ресторантите мъжете също се обслужват първи. Когато един мъж и една жена се женят, клановете им се съединяват. И така вече всички те се считат за роднини. Обърнете внимание на думата кланове. Там няма семейства, защото винаги са по много. Най-големите кланове могат спокойно да стигнат до над 100 000 души. Представете ли си какво семейство е това? Наистина е много жалко, че Сомалия е в такова състояние днес. В миналото тя е била една процъфтяваща и много богата държава. Историци смятат, че именно там се е намирала мистериозната държава Пунт, с която египтяните търгували страшно много. В селските райони на Сомалия хората не могат да си позволят метални прибори и най-често ядат с ръце или с специални лъжици, направени от растения. Най-често бананови листа. Храната там е спрямо ислямските закони, или халал, както се казва. Много често там се яде от купичка, седнали на земята, с помощта на 3 пръста. Още един много добър холивудски блокбъстър е вдъхновен от реални събития в Могадишо. Това е Black Hawk. Може да го гледате на Ридли Скот и е много добър. Заради замърсяване, питейната вода в Сомалия е кът. И следователно, личната хигиена на хората също е много лоша. Това води до сериозни огнища на няколко болести, включително и на холера, която си присъства до ден днешен. Правителството в Сомалия има контрол само над по-големите населени места в държавата. Това означава, че данъците и агенциите по приходите като цяло действат единствено в тези райони. Останалата част е оставена на самотек. Климатът на Сомалия си е доста горещ, което в комбинация с липсата на вода прави фермерството още по-сложно. Едва 0,5% от цялата територия на Сомалия е заета с отглеждането на някакъв тип култура. Чак през 2018 година правителството налага наказания за изнасилване и други нападения над жени. Преди това Сомалия се е считала за най-лошото място на света, където една жена може да бъде родена. Въпреки огромната раждаемост и липсата на медицински услуги, добрата новина е, че в Сомалия имат най-ниските нива на СПИН в цяла Африка. Или поне така посочват данните, ако може да им се вярва.
ДДС-то в Сомалия е твърдо 10% за всички стоки. И правителството не е наложило праг на минималната работна заплата. Тоест, един работодател може да се реши колко ще плаща на работника си. Може да е и $2 на месец. Между другото, я погледнете тези екзотични плажове. Това наистина е Сомалия. И тя се е радвала на доста добър почивен туризъм до 1991 година. След това в продължение на 20 години нито един турист не ги е виждал. Ако има нещо положително в това е, че поне няма да са застроени. Едва 12% от населението има достъп до интернет, като повечето го използват единствено за социалните мрежи. За момента държавата няма ресурс да контролира съдържанието и разчита на това, че малък брой хора имат достъп до светското. Валутата на Сомалия е сомалийски шилинг, който между другото в момента се вдига и така 1 лев е равен на 303 шилинга. С тях между другото може да си купите бърз обяд или пък вечеря. Бананите са сред основните стоки, които се изнасят. Всъщност сомалийците ядат банани като гарнитура при всяко хранене. Те дори готвят паста с него заради италианското влияние. Хлябът също съпътства кулинарията им, естествено когато могат да си го позволят. Той се казва инджера и е кисел хляб във формата на палачинка. Целият е на дупки и се прави с брашно от теф. Отново тяхно растение. Това е за днес, приятели. Наистина доста бедна държава, но ако видеото ви е харесало и ви е било интересно да научите нещо повече за нея, оставете по един палец нагоре. Пък и може да ударите едно рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде отдолу. Абонирайте се за канала супер лесно от кръгчето с моята снимка ето тук и ако не искате да пропускате видео, цъкнете една камбанка, за да ви изпраща известие, когато кача нещо ново. Ако пък случайно разполагате с още свободно време, което искате да изпълните с други интересни факти или пък знания, натиснете някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!